Здравейте! Представям ви базов хотел по програма Почивка в кампания – Хотел Домиция Палас. Разположен е в италианския курорт Бая Домиция на първа линия до плажа на залива Гаета. Комплексът е разположен сред красиви градини с палми, средиземноморски кипариси и диви цветя. Домиция Палас е считан за най-добрия хотел в тази част на Италия. Слави се с отлична кухня и много прилежащи площи. В района на рецепцията и лоби бара вечер се организира пиано бар с чудесна италианска музика. Хотелът разполага с басейн, който е обграден от зеленина и оборудван с чадъри и шезлонги. Има и детски басейн за малките гости. От средата на юни до средата на септември екип от аниматори организира представления и игри. Най-големия брой туристи са семейства с едно, две и дори с 3 деца. Прилежащите площи са идеални за детски игри. Домиция Палас предлага настаняване в над 100 помещения, които са разпределени на 4 етажа. Важно е да уточним, че единичните стаи са без балкон. Всички стаи разполагат с климатик, минибар, телевизия, сейф, баня и телефон. Основният ресторант на хотела се ползва от българските гости. Изхранването е на закуска и вечеря, на блок маса с вино и вода. Предлагат се италиански и средиземноморски ястия с превъзходно вино. Хотел Домиция Палас разполага с частен плаж, който е достъпен по алеи през малък парк. На плажа има удобни шатри, създаващи специална атмосфера. Чадърите и шезлонгите са включени. Заповядайте в Домиция Палас. Очакваме ви!